Здравейте хора, днес ще правим лайф и с хората от лайфа ще играем съответно Prop Hunt. Бяхте писали, че искате Prop Hunt, така че ще видите Prop Hunt. И ако искате да продължаваме с тези клипчета, които правим в момента, даже и да са по-високо качество обработка, можете да оставите по един лайк и по един subscribe, нали? И да изгледате клипчето до край. Здрасти. Ало. Виктор, ще искаш да участваш в клипче? Да, може ли? Да, ама ще играем Prop Hunt. Всеки, който иска да ни помогне на мен и на Мечока и на много други хора. Не, това го фелнах. Значи всеки, който иска да ни помогне, може да отиде в шопа и да сложи сак Мечока, за да не бъдем като комара, няма да въртиме машинки сигурно. А така да е. И така хора, вече сме в самия гейм мод, който ще играме, съответно крийницата. You're Hunter. Аз съм Хънтър. О, не, двамата сме хънтъри. Няма да е много хубаво. Чойтър. Видях един. Подаръчето май. Да. Аз съм сигурен, че има кокошка. Дали ще успеем да намерим един. Бър. Ами, what? Поинтовете видяли ли как изглеждат? Виждам някой. Не. Аз никой не мога да намеря бе, човек. Дет, бих двама. То бял скин бе. Брат, това е много трудно. В момента гледам нещо естетиката дали е. Не може никой да намерим. Значи ти. Някой свирка. Вземем се от нашия отбор. Някъде около мен някой свиркаше. Братле, гледай колко малки меченца има бе, човек. Откъде ми се нещо, някой ми се подиграл много жестоко в момента. Някой ми свирка, ман. Меченце! Ще убиете Мечока, Фреди! Ще убиете Мечока! Бай ти флегматичната мечка, човек. Как е толкова бърза? Ела бе! Убихте ли го? Дет, убих го. Браво е! Някой им беше свиркал. Аз съм сигурен, че още някой имаше някъде някой рафт. Ма тъпото, че няма кирка и да може да проверим. Ма те погледни колко много предмети има, за да се криеш. Някъде тук има някой. Нещо ходи! Убих! Ако искате и вие да виждате такава на Prop Hunt като нас, може да използвате сак Мечока. Братле, къде трябва да е? Има 12 секунди, той ще умре, той няма как да мине. Ето го Генчо. Айде, Hunter Swing. Колко време да се скрия? Мале, не ме видях. Окей. Да, Владо, какво ти става на Майнкрафт? Защо е тъмно, че... За да ме намерите. Не, те ме намериха. Не. Actually, но тъпо ми се бях скрил. Аз май вече знам къде да се крия. Владо, Да. good boy. Добре. Стават трима. Actually, къде трябва да сте се скрили вие двамата? Не знам, но... Аз не виждам един... Имам предчувствието, че някой... Actually, мерника не става червена, какво ти да покажа. Той дори не свиркат. Читъри има, малки читърчета. Те ще трябва да припарят до дупката на където се крие златото, ма няма да стигне до нея. Няма да им разрешава също да стигне до там. Това се мучи да запомна всяко едно място, което е невъзможно. Нещо. Това не го знаех между другото. Тук може във водата да има някой. Той има още една стая отгоре. Има мандаринки тук. Нещо, което марсианци не притежава. Така да е. Още нещо, което ни притежава африканци този път. Патка. Така да е. Къде се скрием? Къде се скрием? Къде са се скрили е въпроса? Да, сигурно ще чакат. Сигурно ще чакат да станат 15 секунди и ще бягат към входа. Айде сега да ви видя. Айде, ботове! Показвайте се, ботове! Интересно ми, дали някой ще успее. Ама, те казват къде е входа, ще гледат са близко до входа, 100% ти гарантирам. Нещо ходи, ма. Патицата! Так може да го хитна. Ето защо мраза патки, братле. Като първо, братле, се беше направил патка нещо, което не притежава нашия приятел. Който бачка е здраво, има той пари, после в механата пие до зори. Пропс Уин. Кога влезна? Какво е бил този пич? Аз викам още един гейм и да спираме видеото. Поне този път искам да се крия. И този път да се скрия. Искам да имам тази възможност да се скрия поне един път. Игра, ако ме обичаш. Искам да се скрия. Искам да се скрия, да не съм от първите, които са намерени. Какво да се направя? Не си някъде около мене май. Това да се крием на различни места. Но хънтрите тръгнаха. Какво? Кога се качи? Не, човек, това е скандално. Това беше от клипчето, както видяхте, нищо не успяхме да направим. Аз не, другите успяха да направят. Това са всичките хора, които са тук, това са хора от лайфа. Така че ако искате вие да участвате, следете ми TikTok профила, той ще е тук на вашите екрани, може да ме последвате и там. И мисля това е от клипчето и до другия път, момчета.